Ready? Мгм. Сега, урок номер 2. Веднъж след като сме постригали косата, започваме същата процедура от начало. В случай ще покажа как да филираме косата само в този сектор. Просто за да направим дълго видео. Първо изресваме косата напред и леко надолу, както сме постригали косата. Кажем, ако линията е била в такъв ъгъл, по същия начин изресваме и започваме да филираме. Как го правя аз? Аз никога не филирам по този начин, аз винаги филирам по този начин. Така, какво правиме? Филираме косата по този ъгъл. След това започваме да взимаме малки хоризонтални сектори и ги изресваме пак по линията. Следиме къде е линията на косата и по същия начин филираме. Взимаме следващия сектор. По същия начин изресваме косата на където е посоката на постригване. По същия начин филираме. И така докато стигнем догоре. Сектор по сектор филираме цялата коса. След това какво правиме? След като сме филирали всичките тия секторчета, започваме да правиме вертикални. Взимаме косата и пак гледаме каква е линията на косата. В случая тази коса е постригана по този начин, т.е. дигаме косата нагоре и пак това е начина. По този начин, когато филираме, като пикираме, всеки косъм има различна дължина. Когато филираме по този начин, правиме един ред, втори ред, трети, четвърти ред. Но когато филираме по този начин, всеки косъм има различна дължина и най-накрая връхчета изглеждат много по-добре, отколкото ако е филирана на редове. Следващия сектор взимаме, пак гледаме как е постригвана косата. Пак взимаме по същия начин. И ето следващия сектор. Малко се разбърка косата. По този начин. Гледаме, че тук косата е по-рехава, значи тук не я пипаме и се съсредоточаваме върху тази част, която е по-гъста. И пак филираме. Какво е важното? Важното е да направим всичките връхчета еднакво рехави. В зависимост пак от линията на косата, може би трябва да издърпаме косата, този кичор отвесно нагоре или трябва да го издърпаме на тука. Просто трябва да следиме каква е прическата. Всичко, което правим е да повторим цялата прическа от начало, само че с другата ножица. И сравняваме дали косата е еднакво рехава навсякъде. Ако е еднакво рехава, значи е окей. Обаче, ако видиме, че хващаме кичура и виждаме, че има, кажем, гъсто рехаво. Естествено ще филираме само където е гъсто.
и рехавите ще ги пропуснем. И по този начин ще направим цялата коса еднакво рехава. И накрая пак ще се върнем към първоначалната, там откъдето започнахме, пак да видим след цялото филиране на какво прилича косата по контура. Естествено, тая коса не съм я постригала, така че няма да изглежда като да пострижеш коса. Ще видим сега какво ще излезне от тази коса. Така, вижда се в случая, че тук косата е рехава. Тук е малко по-плътна. Тук косата е още по-плътна. Значи трябва да минем втори, трети път тук в този участък, за да изравним с останалата коса. Тук косата е добре изтенена. Тоест, само тук е в тази част. Това е малко по-гъсто и трябва да обърнем повторно внимание на този участък. Тук косата е леко по-рехава, така че трябва да оставим. И в случая това е линията, която е направена. Тук имаме една забележка, която